Простини, Господи, за греховете, които сторихме през изминалата седмица след последното ни събрание, за пропиляното време, от което бихме могли да отделим за угодни на Теб занимания и дейности. Благодарим, че можем отново да застанем пред Теб, молейки да погледнеш върху ни, като на очистени в голготската кръв от всичко, кой с каквото се... С каквото сме се омърсили или кой с каквото се е омърсил, това не се отнася за всички. Без право да претендираме за каквото и да е, уповаваме на Твоята милост, позовавайки се на съгласието помежду ни, като сме повече от двама или трима според писаното Твое Слово, относно отговора на желанията и просби, и просбите, които ще бъдат заявени. И сега, от самото начало на предстоящото богослужение, искаме да изпросим Словото на получение да бъде под Твоето вдъхновение от устата на брат Петър, като го снабдиш с необходимото добро физическо състояние за момента, но и за напред, и неутрализираш всяко неприятелско попълзновение в телата и душите ни. Нека Словото, което ще чуем тук присъстващите, но и отсъстващите, намиращи се в чужбина или в други градове и села и страната, мнозина от които прострени на болнични легла или съборени на такива в домовете си поради една или друга болест, най-вече коронавируса, от който са заразени вече голям брой наши братя и сестри, да донесе чрез прогласяването на Твоите святи и съдбоносни за нас човеците истини, укрепване на вярата и решимостта ни да Те следваме, Господи, и при благоприятни, но и при тежки за мнозина от нас обстоятелства, независимо от които да можем да кажем, живеем ли, умираме ли, само с Теб да сме, Господи Исусе. Амин. Десета песен можем да видим. Ти нам дашь най-скъпи дар, Исуса Христа Искупител и Цар. Алилуя, Тебе слава, алилуя, амин, алилуя, Тебе слава, во вечных, амин, Иисусе не славим. Слънце, то и звездите,
Thank you.
kantator. Koliko nas ne umoreni, obećava nam pokoj. Ja bi drago meni sinca, bez zabava tam pisa. Ищет он жертву, а не смеет долгой.
stoj za Isusa, drag za Isusa, svakoga stoj za Isusa. Hvala za Boga, brati i sestri, makar i za snimalku. Продължаваме да се събираме, за съжаление искам да ви кажа, че се обади един брат Митко, ние се молихме за него, близък човек, и сега той ми пише, че този близък човек е починал и виновен е той, защото не се е пазил, не е слагал маса, заразил го и човекът си отишъл. Разбирате ли какво се получи? Да. Тия предупреждения, които аз ги имам, че се намирам в съдебна зала, поне които не искат да си слагат маски, ще бъдат съдени като самоубийци. Поне които учат да не се слагат маските като подбудители на самоубийци. А поне които не си слагат маските и заразяват другите като убийци. Предупреждавам ви, вие си решавайте. Човека плаче по телефона, по скайпа ми пише, аз съм виновен. Аз съм виновен. Аз съм виновен. Тук става въпрос и за близки хора, когато един е заразен, нали, извинявайте, че го казвам, обаче не трябва да си целуват с другия. Може да ти е най-близки. Нали, ще се въздържате. Господ допуска това въздържане. Тя, православната църква се намира в пост 40 дни. Нали, великият пост. А поста не е само неядене на пържоли и плоткиши, а поста е въздържани от всичко, въздържани от секс, въздържани от целувки, от милувки и така нататък. Но, за съжаление, че се молиме за Митко, Господ да го утеши, не мога да кажа нищо, нито мога да кажа, че е виновен, нито че не е виновен. Не мога да кажа това, което Господ казва. Не става катастрофа в света без Бог да я е допуснал. Не става, не умира човек без Бог да го е допуснал. Но и на нас пак Господ ни е дал разум да внимаваме какво правиме, защото като ставаме съблазнители, ще отговаряме. Ще отговаряме пред Бога за поведение, за държането. За съжаление все повече и повече стават нуждите за изцерение от този прокълнат, проклет вирус, който взима нови и нови души. Господ да ни пази, да се молиме за всички тия, които ги познаваме и за тия, които не ги познаваме. Ще се молиме днеска за брат Георги, на Теменушка съпруга, който сега ме караше. Той е в болница, получи инсулт. Без тялата, левия крак и лявата ръка са засегнати, но слава Богу сега е по-добре, възстановява се и в среда се обещава, че ще го изпишат. Да се молим Господ съвършено да го очисти, да го изцери. Не е играчка това, не е сериозно заболяване. Нали, ние си говорихме с него по пътя и той казва, бе, високо кръвно дигам, пък не се чувствам зле. Високо дим и високо кръвно си чувствам добре. Затова следете си кръвното. Следете го, такива като мен, дето сте по-възрастни. Разбира се, нашия живот е в ръцете на Бога, но добре се моли Пловдивския епископ Николай и казва, Господи, помогни ни да се научим да пазиме живота и здравето, тия дарове, които ти си ни подарил. Живота и здравето ни е подарък от Бога, а ние трябва да ги пазим, а не да вървиме напред и да кажа, мен не ме интересува, като не те интересува, загиваш. Знаете за две момичета, които се удавиха в Южна Корея, защото са слушали пастир Чо, не се притеснявайте, не се притеснявайте, Бог е с нас, вярвайте, тръгват да пресечат реката, ние ще ходим по водата и се удавим. И го питат, защо
Ама и Господ казали им да ходят по водата. Ама Петър как ходи по водата? Еми ходи, защото Господ му каза. И тук искам да ви кажа нещо, че ние ще четем сега за Ефесяните, че много хора слушат със съжаление, и аз ги слушам, Благовест Белев, онзи ден го слушам. Всичките дарби, всичките служения Бог ни ги е дал, само ги вземете. Само си ги вземете, бе, хора. Така ли? Не е така, бе, брат. Всеки човек знае каква дарба и какво служение му е даден. И е тук в този салон идваше една сестра от Севлив с нейното момиче. И това момиче гледаше какво ние правим с брат Куричев. И то си отива в Севлиево, събира една група деца, отива там в поляната или в гората и почва тя да им проповядва и да полага ръце на тия деца и да се моли. И да ги помазва и вече е станала пастирка. И я докараха тук парализирано. И питат защо? Ами защото не ти е дадено, бе, дете. Не ти е дадено. Не си защитена. Не си защитена. И тя вчера ми се обажда една сестра. Много е зле, много е зле, защото отишла е при една болна, положи ръце. Не полагайте ръце на болни от рак, на болна, тежко болна. Ако те не изповядат греховете си. Ако изповядат греховете си, може да се молите, може да полагате. Ако не са изповядали греховете, тоя демон ще ви удари вас. Вие си мислите, че ние така налево на всички полагаме ръце. Не е така. Не е така. Полагаме ръце, благодариме на Бога. И така стигнахме до посланието към Ефесяните. Първа глава. Павел, апостол на Исуса Христа, по воля Божия, до намиращите се в Ефес свети и вярващи в Христа Исуса. Благодат вам и мир от Бога Отца, нашего и от Господа Исуса Христа. Благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Исуса Христа, който ни благослови в Христа с всяко духовно благословение от небесата, както ни избра чрез Него преди да се свят създаде, за да бъдем свети и непорочни пред Него в любов, както предопредели да ни усинови за себе си чрез Исуса Христа по благоволение на своята воля, за да бъде хвалена славата на Неговата благодат, с която Той ни е облагодетелствал чрез Своя възлюбен, в когото имаме изкупление чрез кръвта Му, прошка на греховете по богатството на Неговата благодат. Тая благодат Той изобилно ни дарува във всяка премъдрост и разум, като ни откри тайната на волята си по своето благоволение, що бе отпреди положил в себе си, нареждане изпълнението на времената, за да съедини всичко небесно и земно под един глава Христа. Чрез Него ние бяхме и избрани за наследници, предназначени, проопределение на Бога, който върши всичко по решение на волята си, за да послужим за похвала на славата Му ние, които отпреди се надявахме на Христа. Чрез Него и вие, като чухте Словото на истината, благовестието за вашето спасение и като повярвахте в Него, бидохте спечелени, запечатани с обещания Свети Дух, който е залог за нашето наследство, за да се изкупи достоянието Му за похвала на славата Му. Ето защо и аз, като чух за вашата вяра в Христа Исуса и за любовта към всички свети, не преставам да благодаря на Бога за вас, като ви споменувам в молитвите си,
Защото Бог на Господа нашего Исуса Христа, Отец на слава, да ви даде дух на премъдрост и откровение, за да го познаете и да просвети очите на сърцето ви, та да познаете во што се състои надеждата на тия, които са призвани от Него, какво е богатството на славното Негово наследство за светиите и колко е безмерно величието на Неговата мощ в нас, които вярваме чрез действието на крепката му сила. С тая сила Той действува в Христа, като го възкреси от мъртвите и постави от дясната си страна на небесата, по-горе от всяко началство и власт, сила и господство и от всяко име, с което именуват не само в този век, но и бъдещия. И покори всичко под нозете му и го постави над всичко глава на църквата, която е негово тяло, пълнота на тогова, който изпълня всичко във всички. Господи, Ти си сърцеведе, Ти знаеш всичко. Тук на това събрание има човек, който се противи на Словото. И аз те моля този човек да бъде изобличен. Моля те всички магиосници, сатанисти, екстрасенци и други слуги на дявола, да върнеш клетвите им на главите. Амин. Да предадеш телата им на умаломощаване, за да спасат душите. Амин. Моля те да очистиш не само това събрание, всички християнски събрани, евангелски, православни, католически, в този град и в цяла България, да бъдат очистени от предателите, от доносници, от магиосници, от сатанисти, от антихристи, от франкмасони, от комунисти, в името на Исус. Благослови събранието. Слава да бъде нивото. Амин. Каза така, последната молитва. Кое? Каза за последната молитва тук да се махне помазание. Значи дойде помазание вътре. Защо апостол Павел се представя в това послание към Ефесяни? Ами защото трябва да се представим и кои сме, какви сме, и по-надолу ни обяснява и пише на тях, а и на нас. Благодарение на Божието благоволение, че Той Бог, Отец на нашия Господ Исус Христос ни е благословил със всяко благословение в небесните места и е благословил църквата си със всякакви служения и всякакви дарби. Нали, напоследък слушам разни проповедници и слава Богу, че има такива две телевизии, по които може да слушаме и си свърлят по някои и казват, това е важно, това не е важно. Това не е важно, онова е важно. Всичко е важно, бе, брат. Цялото Слово Божие от Битие, първа глава, до Откровение, 22 глава. Всичко е важно. Бог не може да даде неважно Слово. Той не може да даде неважна дарба. Той не може да даде неважно служение. Абсолютно всичко е важно. Всичко е важно. И затова е дал тая благодат на църквата. Най-ни е дал една дарба на друг, друга дарба, но не се опитвайте да взимате дарби, които не ви е даден. Не се опитвайте да взимате служения, които не ви е дадено. Обикновено тия, които Господ ги избира, те се дърпат и не искат. Те не искат да излезат. Ето аз ви казвам, излез и говори на този народ, защото народът загива от липса за знание. Не може ли и сестра ми да говори? Не може ли Никифор да говори, не може и брат Георги, не може, ти трябва да говори. Защо аз, Господ? Защото ти добре ме познаваш. Защото ти добре ме познаваш. Излез и говори. Ама ще ми пречат, ама да ми пречат сега. Нали? Знае колко хора са опитвали да ми пречат. И не успява. От висок ранг, нали? Началник, на дирекция по вероисповедание. Блаквай, няма да проповядаш. Няма да блакнеш, ще проповядаш. След 5 дена го свалят от дирекцията.
Нямам нищо против професора, обаче го свали. Защо? Защото Господ е казал, говори. Говори. Моли се за болни. Господи, защо аз да се моля? Има си пастири, свещеници. Не, моли се ти. Полагай ръце за изцерея на болни. Полагай ръце за изцерея на болни. И сега някои полагат ръце за и оле-ле, удари ме демона. Ми ще те удари. Каза ли ти Бог да полага? Ама нема, то пише тук, ще полагат ръце. То пише. То пише, ама. Също пише. На едни даде дарба на знание, на друг дарба мъдрост, на друг изцелителни дар, на трети пророчество, на четвърти да говори езици, на пети да тълкува езици. На некои може да го употребява с няколко дарби, защото те са необходими. Когато има дарба за изцеление, той обикновено действа и дарбата за разпознаване на духовете, за да знаеме на среща, защо той човек е болен, защо лежи, защо умира. И така апостола ни говори тази сутрин, че всичко е от Бога и всичко е за Неговия възлюблен син. А пък нас Бог е направил така, че да ни усинови за себе си, да бъдем Божии деца, чрез Неговия единороден син, чрез жертвата на Голготския кръст. Там бехме изкупени, там бехме купени и Господ ни изкупи и уния, които вярват, и се покоряват на Божието Слово, са изкупени за Бога да бъдат Негови чада. И похвалата е единствено Негова. А нас пък Той ни облагодетелствува чрез Своя възлюблен Син. Чрез тази вяра ние получаваме това благодетелство, когато баща ми беше изцерен от рак на панкреаса, аз сънувах сън, че до крушта стои един висок, красив мъж и казва: аз съм благодетелят на баща ти. Аз съм благодетелят на баща ти. Бог е нашия благодетел. Той е който ни дава изцерение, той е който ни дава живот, той е който от преди казва тук свет да се сътвори, Господ ни е забелязал кои ще повярваме и Той знае кои ще устоим до край. И Той знае кои ще се огънеме. И затова сега минаваме през времето на изпитанията, нали, аз ви обещах и продължавам да ви чета от Исаия, а после ще минем и към другите пророци за нещата, които Бог говори чрез пророците за последното време, че това време ще се изпълни, независимо от това, нали, ние какво искаме, какво правиме, молиме ли се, не се ли молиме, но трябва да внимаваме на себе си, защото, нали, един брат ми казва да се молим и да избегнем все, що има да върхлети върху Вселената. Така е писано. Обаче Господ казва какво трябва да правим, за да може да го избегнем това, което ще върхлети. Да внимаваме на себе си. Да внимаваме какво правим, къде ходим, къде грешим, къде се превъзнасяме, къде пречим на службите, къде вършим неща, които не трябва да се вършат. Да внимаваме на себе си, за да можем да избегнем всичко това, което ще дойде върху Вселена. А то идва, то е много близо. То лечи, то си идва. Дали, ето виждаме сега, един след друг си заминават наши братя и сестри, вярващи, но може би са готови, извикали са към Бога, други пък си отиват без да са извикали и затова ние трябва да бъдем готови да оправим живота си. И до сега говорихме, че чрез закона не има да се спаси нито една плът. И тук отново апостола говори към ефесяните, че Бог ни е дал тая благодат, в която благодат има премъдрост, разум
има сила, за да може ние да устоиме на всяка хитрост на лукавия. И чрез Божието Слово Той ни открива Неговата воля за човешкия род, за човеците. И това Слово пише, не е по волята му да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат до покаяние. Това е Неговата воля. Само че човеците имат своя воля. Те имат свободна воля и ако искат, ще дойдат и ще повярват. Ако искат, ще отвърлят Господ. За съжаление, виждаме как хората си отиват, малко преди да си заминат, изповядват, че те не вярват, че те считат, че това е легенда, че това са легенди, че това са неща измислени от хората, за да плашат хората да не грешат и така нататък. Но като са затворени очи вече, тия, които изповядаха, че не вярват, сега са видяли, че всичко е истина. И Господ дава, нали, във вторник ви прочетах този пастир Юлий, който от Благоевград е заминал за Германия, там се е разболял от коронавирус и е умирал. И се е намерил пред небесния град. И е видял много неща. И неговата съпруга. Ние тук се молихме за Юлий. Господи, и цари го, върни го на съпругата му, на дечицата му. Върни го, Господи. И тогава той вижда Исус, че само го докосва така, докосва го и болестта изчезва, той е изцерен и свидетелства, нали, че Господ е показал милост за него и изцерил го е и го е върнал в живота. Чрез неговата мощ, казва, чрез неговата сила. Коя тая сила? Силата, с която Бог възкреси Исус. Може ли нещо друго, друга сила да възкреси човек? Тая сила беше и в Исус. Лазаре, излез вън. Думите ли го и цариха? Силата, която се е покори на думите на Исус. Силата на Божия Дух. Тая сила, която възкресява мъртвите, която и нас ще възкреси, ако ние устоиме до край. Ако ние опазиме Словото му до край, и нас ще ни възкреси. Но всичко, което става на тая земя, става под допущение от Бога и всичко е за да покори власти, сили, човеци, и да се стигне до там, че всяко коляно на атеисти, на антихристи, на безбожници, на мохамедани, на християни ще се преклони пред Господ Исус Христос. Ще се преклони. Няма да има такъв, който да не се преклони. Това ще стане, разбира се, в последните дни. А до тогава ние трябва да си даваме сметка, и да знаеме в кого сме повярвали. В кого сме повярвали. И бяхме избрани за наследници, предназначени, по-определени от Бога. Всички ние сме избрани за наследници, по-определени от Бога, който върши всичко по решение на своята воля. Той решава и казва, брат Панталей, Панталей, искам да стане мой син чрез Исуса Христа и да го усиновя, да стане Божия чадо. Маргарита, искам да бъде моя дъщеря. И нещата ще се въртат насам, натам, ще минаваме през изпитания, ще ни удар отлево, отдясно, докато ни вкарва в пътя и докато извикаме, Господи, ето ме грешника, помилвай ме. Ти умря и за мен. Апостола се радва, когато научава, че ефесяни са повярвали в Господа. По-късно ще мине през Ефес и там в Ефес ще дойдат магьосници, които ще донесат книгите си и ще ги изгорят. И като направиха сметка и числиха, че струват, книгите са стрували 12 500 сребърника, с които могат да се
купа 400 ниви, като тая, от която, мисля, че беха 416 ниви, която купиха от парите на Юда Искариотски. Тия човеци, магьосници, не пожалиха книгите си. А моите брата и сестри имат една книга, която е за изхвърляне от дома си и те я жалват и не искат да изхвърлят. Бехме с брат Димчо в Доброславци, две дечица са болни, едното на 7, другото на 10 години. Нападали са от нечисти духове и ги питаме майката, имаш ли книгата на Дан Браун, шифъра на Леона? Имаме, трябва да я изгориш. Ако не можеш да я изгориш, дай я на Димчо, там в неговото предприятие е направил една скара и там ги гори, такива книги. Книгата струва 32 лева, аз да ви я дам, вие да я продадете и да вземете парите. Наша сестра, вярваща жена, детето и децата изстрадат. Нема да ви я дам. И децата изстрадат. А ония магьосници в Ефес донесеха и изгориха книгите в краката на апостола. Защо? Защото разбраха, че тия книги им носят проклятия. А християните не могат да разберат, че тия книги, Дан Браун, Хари Потър, Ванга, Петър Дано и други еретици носят проклятие на този дом, в който те стоят. До НДК-то, мисля, че Любен Каравелов и се казваше тази улица близко до НДК-то, там до градинката, ми извикаха един дом, целият дом са болни. И аз имах видение за този дом, че от под на спалнята лежи болен човек, а под спалнята отдолу излиза една бяла мъгла и задушава целия дом. А също така и от един гардероб също излиза тая бяла мъгла. Отивам аз там, лежи майката, сина е болен, снахата е болна, децата болни и всичко болно. И аз ги питам, какво имате в гардероба и тук под спалнята? Имаме опаковани в пакети книгите на учителя. А кой учител? И как на кой? На Петър Дали. Можете ли да изхвърлите тия книги от дома си? Не, никога няма да ги изхвърлим. Никога няма да ги изхвърлим. Вие всички ще измрете. Е как така? Еми така. Тая мъгла е тая ерец, която ви вкарва под проклятие. Защото вярвате ли в прераждане? Ви вярваме. Християни ли сте? Ви да, ние сме православни християни. Дали сте православни? Православните вярват ли в прераждане? Православните вярват във възкресение на мъртвите. Ама и ние вярваме във възкресение. А не може. Двете се отфърлят. Ако има прераждане, не има възкресение. Или ще вярвате в прераждане и възкресение. Искате ли да се отречете от ереста на прераждане? Да се отречете, да изхвърлите тия книги и Бог да ви изцери. Никога няма да ги дадем тия книги. Какво да правим ние? Излезнахме си. Вие разбирате ли, че въпросът не е само до парите, а тая майка в Доброславция държи такъв демон, дух. Тия хорица ги държи този демон на ереста, на тая ерест. И всяка друга ерест държи хората. Това са духове, които се настаняват в домовете на хората, семейни духове и почват да ги морят един след друг. И затова ви казвам, очистете си домовете, брати си. Очистете домовете си от крадени неща. Очистете, защото това, което е откраднато, оня, който са му го откраднали, може да е проклел и това проклятие върви с предмета. И не купувайте от хубаше бит пазар там разни буклуци, защото обикновено са крадени. Не купувайте по пазарите. Да ти продам, вика, една електрическа бор машина за 100 лева. Ага, вика, много си. А ще оди по мен. За 20 лева ще ти я дам. Е, как ще ми за 20 лева бор машин? Какво значи това? Ами той е откраднал. Откраднал е и носи да ти я продаде. Не ги купувайте такива работи.
Има си магазини, оттам си купувайте нещата. Не дейте трупа проклетие върху себе си с тия неща. И така нека да помним, че ние сме призвани чрез Господ Исус Христос да бъдеме осиновени от Бог Отец и да станеме братя на Исус. Да станеме братя на Исус. Когато Иван Томасян се молих за него и Бог го изцери, той дойде след няколко седмици и вика, ти син Божий ли си? Викам, аз съм осиновен от Бога, най-малкия брат на Господ Исус Христос. Защото така казва той, нали, които го приеха, даде им право да се наричат Божии деца. Ама ти се моли в името на моя небесен Отец, а ти, Отче наш, знаеш ли молитвата? Ми знам я. Тя кажи, аде, Отче наш. Какво е това? Какво е това, Отче наш? Татко наш. Бог, наричаш го Отец. И всички тия, които го приеха, станаха негови чада, синове и дъщери. И така Бог покори всичко и ще покори всичко под нозете му. Сега има хора, които се съпротивляват, сега има магиотници, сега има сатанисти, сега има масони, сега има политици. Едно нещо да искам да ви кажа, не се занимавайте с политиката, защото два пъти Господ ми показва в два съня, че това е тъмнина, мрак. Която и партия да се прилепите, отивате при тъмнината. При тъмнината. Защо? Защото всички хитруват и лъжат. Всички. Нали? Вие си мислите, нали, и си казвате. Абе, той е много смел, еди, кой си говори така, така, нали? Той си има някаква цел, си преследва, нали, пламен. Каза да се молим за Мартин Димитров, ще се молим. Ако е Божията воля да влезе, ако не е да не влиза. И каквото стане, това. И той трябва да го приеме. Той трябва да го приеме. Защото там ще ти кажат и сложат ножа на врата и ще ти кажат, това трябва да говориш. Ама не мога. А, не можеш. Ей, Лили пристига. Браво бе! И така, брати и сестри, да помним, да вярваме, че всичко е сътворено заради теб и мен, заради нас, заради душите ни, за да бъдеме, вижте каква благодат ни е дал, за да устояваме. Но момента минаваме през изпитание. Всички дойди. Минаваме през изпитание. Как ще издържиме тия изпитания? Какво трябва да правим? Трябва да се молим едни за други. Трябва да се молим и сега ще молим за брат Георги, от сърце се помолете. Нали, Господ да го докосне. Нали, той прекара. Както и аз го прекарах, аз бех брохоплемония, но специалистите казват, прекарал си коронавирус и му записват коронавирус. Няколко брати и сестри ми се оплакват, че след като са минали през това коронавирус, имат болки в табаните отдолу на краката, между които е и сестра Маргарита. Да знае, че не си само ти. Нещо става. Не знаме какво. Отдолу имат болки на стъпалата, след като са го прекарат. Има отражения. Нали, други имат, други пък са немощни. Други пък имат проблеми с дишането и така нататък. Но в крайна сметка Господ е това, който дава сили да може да устоява. И като чух за вас, че вярвате и че сте приели благовестието, зарадвах се. И като чуваме ние, оня път говорихме, по това ще познаваме дали сме новородени или нашето новородение е фалшиво. Ако чуеме, че някои хора са повярвали и ние се радваме заедно с тях, ние сме от небесните, от горните. Ако обаче се дразниме, че някои атеисти са станали християни и ни е яд, че те са повярвали, ние сме отдолу. Макар да се биеме в гърдите и да казваме, нали,
аз съм кръстен Святия Дух, аз говоря езици, аз имам дарба на изцеление или друго изцеление, и щом се дразниш за това, че някой е повярвал, а не се радваш за това, че е повярвал, защото ангелите се радват, светиите се радват, като видят един християнин, че е колизничил и се кае. За първ път отидах в църквата доктор Лонг, но там имаше такъв обичай. Не знам, Панчо дали помни. Пастир беше Марков, преди Ножаров. Марков, помниш, нали? Когато свършеше църквата, всички християни се нареждаха около стените. И пастир отиваше на вратата и първият, който е доволен, се ръкуваше с всички наши брати и сестри, отиваше на края и се ръкуваше с пастира и си отиваше. Всички се ръкувахме с всички и така се познавахме. Едни други се ръкувахме и имаше някаква близост. Тогава, когато за първ път аз коленичих там да се помолим, една много слабичка жена, така като Лили, слабичка, има ли видения, тя стана и каза. Видях, че долетяха няколко ангели и казаха, на небето е радостен празник, защото още една душа се кае. Аз за първ път бех коленичен и се молих, Господи, прости греховете. Но не повярвах, че се отнася за мен. Аз си казах, да съм толкова важна, нали, персона, че чак небето се занимава с мене, нали, сигурно не става, не съм аз, но съм аз, но си ти. Когато се каеш, небето се радва. И когато доведеш някой да се покае, небето ще се радва. И затова нека да не се препоръчваме колко сме духовни, колко сме святи и велики и даровити, а да се стараем да доведем и да направим празници на небето. Да доведем наши родини и близки да ги поканим. Ето сега наближават великденски празници, Цветница, Връбница, Цветница, Възкресение Христово. Канете ваши близки да отидеме на църква. Елате да отидеме, бе, не бойте се, бе, нема страшно, нема да ви ухапат там в църквата, бе, да чуят Божието Слово. Независимо къде. Е, всички грешиви. По-късно, ако искрено търсите Бога, ще разберете, че те разберете къде, кой, къде и как греши. И сега, апостола се радва, когато е чул, че те са се обърнали и са повярвали ефесяни. Има още един случай там, когато апостол Павел нареди ефеските презвитери да се срещнат с него и той им каза, аз скоро си отивам, но след моето занимание, заминаване, в църквите те нахлуят люти вълци, които няма да щадят стадото. Водени от користолюбие, ще мамят хората с ластиви думи. Ще мамят хората с ластиви думи. Кои са тия люти вълци? Тия люти вълци проповядват, както брат Панчо каза преди известно време, проповядват захаросани проповеди, сладки проповеди. Захаросани проповед. А Исус какво казва? Каква трябва да бъде проповед? Посолена със сол. Вие сте солта на земята. И проповедта трябва да има сол. Когато Дуайт Муди проповядвал на едно огромно множество, дошли негови там приятели. Муди, чудесна проповед! И той е казал, затова нито един не стана да предаде живота си на Исус, защото е чудесен. А при други проповеди, когато не са били чудесни, и съм казвал, има ли хора, които искат да предадат живота си на Исус, излизаха напред хора и приемаха Господа. А на тая чудесна проповед, вика, никой не иска да излезе да предаде живота. Защо? Вищо да е била захаросана. Захаросана проповед. И затова не ни се сърдете на мене и на другите проповедници, когато говориме неща, които ни изобличават. Изобличават ни. Защото сега е времето на очистване. Момента земята се чисти. Църквите се чистят. Не е верно, че има страхотно
съживление. Вие виждате по телевизията хиляди по Америка, много хиляди, обаче си седат там, свиркат си, нарисували се, да ви прощава, сега му чета другата книга, нали, на брат Джон, Победа в пустинята, хубави неща говори, хубави неща, нали, обаче какво става на тия големи проповеди? Не е важно, вика, дали една жена се е накичила, дали се е начервила, дали има гердани, дали е полата е къса. Не е ли важно? Много е важно. Ма много е важно. Много е важно. Ама тя вика, полата и може да е до глезените и въпреки това да е съблазнителна. И с нощи гледах едни такива от някаква църква, наистина полите им до глезените. Ама иначе, така опънати по задника и вибитовачи се въртат и пак се съблазните. Въпросът е тя така да се облече, че да не съблазнява другите. Мъжа също да се носи така, че да не съблазнява другите. Да не съблазнява другите. И сега като съм направил на някакви забележка на сестри и на братя, да не идват тук с къси панталони, защото както жените съблазняват мъжете, когато им са голи и бедрата, така и мъжете съблазняват жените. Да не идват те ми си сърът и вече не стъпиха тук. И има една сестра, Господ да я помилва, много е зле сега, объркане, дойде на там, пак дойде с къса пола. А аз съм чул от Господа Бога Савот. Всяка жена, която разголва бедрата си и колената си в църквата, ще бъде наказана. Всяка, без изключение. Ще бъде наказана. И аз ви го казвам. Защо? Пред кого си разголвате краката? Давате ли си сметка, че тук стои ангел Господен? Че тук е Господ и вие си разголвате колената, за да ме съблазните мене или да съблазните някой друг? Съжалявам за тия неща, които ви ги говоря, но трябва да си оправим живота, защото сега е време на очистване. Идва време, когато ще дойде голям Божия гняв върху нас и ние няма да може да се измъкнеме, ако не сме се очистили. Ще се молим за тия брати и сестри, които са болни, които имат проблеми, но ще ви прочита сега някои това, което ви обещах, че всяка събота ще четеме от пророците предупрежденията, които се отнасят за Израел и за целия свят. И това означава и за нас, и за нас съдно. Исаия 29 глава, от 8 до 16. И както гладен сънува, че уж яде, но събужда се и душата му е празна, и както жаден сънува, че уж пие, но събужда се и ето мъчи се, и душата му жадува, също ще бъде и с множеството от всички народи, които воюват против Сион планина. Чудете се и се дивете, те ослепиха другите, но и сами ослепяха. Те са пияни, ала не от вино, политат, ала не от цикер, защото Господ напрати върху ви дух на успиване и затвори вашите очи, о пророци, и закри вашите глави, о ясновидци, и всяко пророчество за вас е същото, каквото думите в напечатана книга, която подават ономува, който не знае да чете книга. И казват, прочети я, а той отговаря, не мога, защото е запечатана. И дават книгата ономува, който не знае да чете и казват, прочети я, а той отговаря, не знае да чета. И рече Господ, понеже този народ се приближава към мене с устата си и с езика си ме почита, а сърцето му стои далеч от мене и благословението им пред мене да изучават човешки заповеди, то ето, аз ще постъпя пак необикновено с този народ. Чудно и дивно. Тъй, че мъдростта на мъдреците ще загине и разумът на разумните не ще. На разумните му не ще има.
Горко на уния, които мислят да се скрият в дълбочината, за да утаят кроежа си от Господа, които вършат делата си в мрак и казват: кой ще ни види? Кой ще ни узнае? Какво безразсъдство! Можем ли да смятаме гранчава за глина? Ще каже ли изделието на оногова, който го е направил? Той не ме е направил. И ще каже ли изделието на художника си? Той не разбира. И в оня ден глухите ще чуят думите на книгата и очите на слепите ще прогледат и стъмнина и мрак. И страдащите повече и повече ще се радват у Господа и бедните люди ще тържествуват в светия Израил. Защото няма вече да има оскърбител и хулникът ще изчезне и ще бъдат изтребени всички поборници на неправдата, които объркват човека с думи и разпъват мрежи на ума, който търси съд при портите, а отблъскват правдата. Сега иди, не чертай това на дъщица и впиши го в книга, за да остане за бъдеще, за всякога, вовеки. Защото това е народ размирен. Деца лъжливи, деца, които не искат да слушат закона Господен, които говорят на ясновиците: престанете да предвиждате, и на пророците: не ни пророкувайте правда, говорете ни ласкателно, предсказвайте ни, що е приятно. Слезте от пътя, отбийте се от пътеката, отстранете се от очите на Светия Израил, защото той казва: Господ Светия Израил, понеже вие отхвърлихте това слово, а се надявате на измама и неправда и се обрягате на това, то това беззаконие ще бъде за вас като надвиснала да падне пухнатина, която се е показала във висока скала, чието рухване ще стане внезапно в един миг и той ще я разломи, както чупят глинен съд, разбивайки го немилостиво, тъй че в окършелците му да се не намери и черепче, с което да се вземе огън от огнище или да се гребне вода от водоем. Защото тъй казва Господ Бог Светия Израил: ако си останахте на мястото и мирувахте, щяхте да се спасите. В тишина и упование е вашата сила, но вие не искахте. И казвахте: не, ние на коне ще побегнем, за това ще бягате. Ние с бързи коне ще избягаме, за това и които ви гонят ще бъдат бързи. 300 от 8, от 8. Ето името на Господа иде отдалеч, гневът му гори и пламъкът му е силен, устата му са пълни с негодуване, и езикът му е като огън, който пояжда, диханието му е като разлят поток, който се подига дори до шия, за да просее народите до изтощаване, и в челюстите на народите ще има юзда, която ще насочва към заблуда, а у вас ще има песни, както през нощта на свещен празник, и веселие в сърцето, както оногова, който отива със свирка на планината Господна към твърдинята Израил. И ще загърми Господ с величествения си глад и ще яви замаха на своята мишца в силен гняв и в пламъка на всепояждащ огън, в буря, наводнение, градушка от пламъци. Това е 300 до 30. 33 глава. Пътищата запустяха, пътници вече няма. Той наруши договора, разруши греха за нищо, не смята човеците. Земята тъгува, съхне, Сарон прилича на пустина, Васан и Кармил са оголени от листата си. Сега ще стана, казва Господ, сега ще се дигна, сега ще се издигна. Сено сте зачевали, слама ще родите.
Дъхването ви е огън, който ще ви... Дъхването ми е огън, който ще ви погълне. И народите ще бъдат като вар, както ври, като отсечено тръне, ще бъдат изгорени в огън. Слушайте вие, далечни, какво ще направя, и вие, близки, познайте моята мощ. Оплашиха се грешниците на Сион, трепето все нечестивците. Кой от нас може да живее при пояждащ огън? Кой от вас може да живее при вечен пламък? Оня, който ходи в правда и говори истина, който презира печалба чрез потисничество, удържа ръцете си от подаръци, затиква ушите си да не слуша за кръвни и затваря очи да не вижда злото. Той ще живее във висините, прибежище му са непристъпните скали, хляб ще му се даде, вода му не ще пресекне. Очите ти ще видят цара и неговата красота, ще видят далечна земя. Пристъпете, народи, слушайте и внимавайте, племена, да слуша земята и всичко, що я пълни, вселената и всичко, що се, то се в нея ражда. Защото гневът на Господа е върху всички народи, а яростта му върху цялото им войство. Той ги предаде на заклятие, отдаде ги на клане. И техните убити ще бъдат разхвърляни и от труповете им не ще, и от труповете им ще се дигне смрад и планините ще разкиснат от техните кърви. Аз създавам светлината и творя тъмнината, правя мир и причинявам бедствие. Аз, Господ, върша всичко това. Кълна се в мене си, от устата ми излиза правда, дума на измена, че пред мене ще се преклони всяко коляно и в мене ще се кълне всеки език. Амин. 3-4. Виждате само в Исаия колко предупреждения има, ама те са Стария Завет, няма Стария Завет. Няма, те се отнасят и за Новия Завет. Опомнете се, събудете се, защото идват времена на изпитания, на очистване. Точно сега почват тия времена на очистване. И ако не се опомниме, ще бъдеме пресяти и ще се намериме където не очаква. Затова бъдете и молете се. Бъдете будни. Бъдете будни, да не ви лъжат за харосаните проповедници, които казват: не се притеснявайте и бъдещите ви грехове са простени. Това е лъжа. Не са ви простени бъдещите грехове. Треперете и не съгрешавайте. Това е истината. А не се притеснявайте, грешете, греховете ви са простени. Така, нещо върху Божието Слово, което не го разгледахме стих по стих, защото говори апостол Павел на Ефесяните, за Божията благодат, за Божиите намерения, за Божията воля, но то се отнася и за нас в България. Ако имате въпроси, казвайте, ако не, да четеме бележките. То е от годините, нали? Благодаря на Бога за това, че ме държи на тия години на крака. Братници, да. Аз само така за Исаия. Създавам светлината, творя и мрак. Да. Под мрак Господ какво разбира? Този физически или същото и заблудите и омразата и така нататък? Всичко е негово. Абсолютно всичко. Всичко, което съществува, защото има случай, когато Господ казва и ще го приспа и ще го пратя там, за да може да се изпъне и да погине. Той е, който беше настроен там срещу Израел. Всичко твори Той. Саул гонеше Давид повече от 10 години. Някои числяват, че 16 години Саул е гонил Давид. И накрая какво стана, отиде при една врачка, като петричката врачка, да извика на спиритичен сеанс, да извика Самуил и се яви там един дух и този дух му каза: до вечера ще бъдеш при мен. Къде ще бъде? Саул там ли е? В Ада ли е Саул? Това е Самуил. И тук сега има спорове. Ама това се е явил Самуил. Ама ето брачката извикала, не може да извика брачката. Не се заблуждай, то така е написано.
Той е така написал, че се е явил някакъв, който като син Божий. Там ли е? Въпада ли е? Великият пророк съм бил. То вечер ще бъдеш при мене. Истина каза този дух. Нали? И всичко това, което го каза, всичко е допуснато от Бог. Всичко е допуснато. За да отиде там да падне, той до край си заинати и продължавате воюва против Давид. Продължаваше до край. Защо? Защото искаше да не слезне от царския трон. Друг иска да не слезне от амбона. Друг иска да не слезне от народното събрание. Друг иска да не слезне от президент. И се борят един срещу друг. А това ли иска Господ? Това ли иска от хора? Да се борят за земни придобивки. Айде да се помолим за брат Георги. Познавате го всички. Благодарим и на Бога, че е по-добре, че ти е изправил. Господи Исусе Христе, Сине Божий, идваме при Теб с тази дреха, която символизира тялото на брат Георги. Ние те молим, погледи милостиво над него. Амин. Помилвай го, Господи. Амин. Благодарим и Те, че е започнал да се възстановява. Амин. Молим и Те, Отче святи и праведни, погледи на брат Георги. През кръвта на Исус. Милуй. През жертвата на Божия Агнец и помилвай го. Молим и Те, освети тази дреха, която я издигне пред Теб, да бъде осветена. Освети духа, душата и тялото на брат Георги. И когато тази осветена и помазана дреха бъде поставена върху тялото му, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове. Да бъде изцелена ръката му, крака му, главата му, да се махнат тези томакчета, както ги наричат лекарите, да бъде възстановен напълно, да може да си работи, да си кара колата и да си гледа семейството и децата. И цели го, Господи, и цели ще бъде. Прости му, Господи, и прости ще бъде. Защото Ти казваш, няма човек живял, колкото и малко да е живял на тая земя и никак да не е съгрешил. Няма такъв. И затова те молиме, каквото Ти е съгрешил, каквото е съгрешил срещу други човеки. Прости му, Господи. Амин. Ние се съединяваме с Христовото тяло, Църквата и с Божия Дух. И в името на Отца, Сина и Светия Дух попрощаваме каквото може да е съгрешил против нас или човеците. И те молим и Ти да му простиш и вярваме на Твоите думи, в които казваш, комуто простите греховете, простени са. И затова на брат Георги греховете да са простени, а тялото и церено. За да се зарадваме, Господи, изцери го, за да има празник на небето и да има празник и между нас. И доведи го между нас, Господи. И Той сам да свидетелства за Твоята милост. Освети тази дреха. Освети, брат Йон, освети тази дреха. Брат Пачо, имаш ли да помагаш? Оти, сестрата ми Мишке, поздрави го от църквата. Нали, му изпращаме много поздрави. Значи виждам нещо. За един светъл файтон, кучияше държи и дите. Не виждам конете, обаче файтона върви голяма скорост. Светъл файтон. Ти ли имаше един черен файтон? Да. Имаха му преди. Преди, да. Сега е светъл обаче. Обаче имаше предупреждение. Ето той видя черен файтон, сега е светъл. Нещата се оправят. Вече юздите са във ръцете на
на кошар. Ангелите, нали, но и тия коне вече са светли, не са черни. Затова обръщайте внимание на тия неща. Аз също имах един сън, че той ми иска две шишета вода. Обаче така в колата, нали, той е спрел колата на волана е, и аз съм от дясната страна, а до него друга кола има и там наредени шишета. И той ми каза, дай ми две шишета вода. Вземах две шишета и му ги дадат, но като ми ги дадат, вътре беше тъм. Тие предупреждения, сега, тук ли е Патрик? Няма. Сега сървам същия съд за Патрик. Седи в някаква кола, Волга, нали, или кашавица. И идва той Иван Костов. Обаче Иван Костов с една опашка, дълга опашка и малки мустачки купил. И аз го питам, Мартин Димитров ще се кандидатира там при някакви независими. Каква е тази независима партия? А той ми отговаря, няма независим. Човек, който се занимава с политика, не може да бъде независим. Това ми го казва, ама Господ го каза чрез него. И Патриков казва на Костов, качвай се при него там. И ми казва на мене, качвай си и ти. Обаче аз не мога да се кача от тая страна левата. Минах от към десната също малко. Но като влезнах вътре, мрак, да стана пълен мрак. Тъмнина. Да се молим за Патриков, да не се оплете с политиката и да се случи нещо. Също е вие, не се занимавайте с тази политика. Ама нема да изберете най-добри. Ама нема да може да го избере. Всичко е игра на купища с пари. И то, разберете го това, което те си казват, нали? Тие, които управляват света. Държавите имат показна администрация. Те не управляват. Показната администрация не управлява държавата. Управляват ги тайни правителства, които не ги знаеме кои са. И вие си гласувате колко си искате. Ай, некога Сталин е казал, не е важно кой как гласува, важно е кой брой гласовете. Кой брой гласовете и къде ги слага. Не се занимавайте, защото ама, нали, трябва да имаме вярващи управници. Няма да стане. Верващите управници, да се помолим за Иван, тежко болен от COVID, интензивното и за вяра още е в кома. Благодаря ти Господи, за Иван и вяра да се молим. Господи, моля те, възстанови здравето и силите на Алис и Пол. Да се прославиш. Молиме те за тоя тромб. Какво стана? Разчупиха ли? Не, те още в болница Пол и чакат да даде PCR тест, който е отрицателен, за да отиде в друга болница да го оперира. Да го оперира. Но Господ може да го разпръсне тоя тромб. Ама разбира се. Продължаваме да се молим, има го и в други. Брата и сестри, да се помолим и за Иван, който е близък на сестра Сашка и се е влошил в интензивното отделение с COVID. За сестра Соня Костадинова, сестра във вярата и за всички, които ще работим в изборния ден. Бог да ни пази, закриля и да даде правилен избор за България. Не си казва името, поработете там, ще изкарате някой леп. Така, за Васил. Всички трябва да бъдат вакцинирани, да го знаят. Е, сигурно. Васил е в болница, семейството е в карантина. Веско, родителите, майка ми и баща ми са в... Майка ми е по-тежко сега. Специално майка ми е по-тежка.
Майка, мое по-тежко. Аз отдело съм ги писал. Петка, бронхопневмония. Възстановява се. Възстановява се от бронхопневмония. Двойна. Мирослав, не им близък, който е в интензивно. Това е друг Мирослав, нали? Да, не е брат Мирослав. Това е на Германия, нейна сестра, който съпруг. Е интензивно. Сестра Галя Шевченко, майка е в болница от бронхопневмония. И те са с твоята двойна. А и Галя също. И сестра Петка е двойна също. Кой? И сестра Петка е с двойна, но вече се подобрява. Да, сестра Петка също е болна. Брати и сестри, много ви моля да се помолим и за сестра ми и синът, който са от Стара Загора болница от коронавирус. В момента много повръщат, нямат никакъв апетит, имат температура и така нататък. Сестра ми има и диабет и други заболявания. Господ да покаже милост към всички наши брати и сестри, да опази живота им и да ги изцери за Негова слава. Сестра Виолета. И добре, има ли друг някакви да предложи? Кажи, Панчо. Значи, ти беше дал телефона ми на една жена, която ми се обади, казва се Теменушка Ангелова. В изключително тежко състояние жената. Ще го кажа, защото няма какво да криеме, имала е мисъл за самоубийство. Но аз си казах много неща, като и казах да си очисти къщата. Тя каза, че има филми на ужасите, какво и не друго. Каза, че като е почнала да се лекува с хомеопатия, се е влушила и е много зле. И да се молим за такива хора, аз много неща и казах. Надявам се и пак имах едно видение, един динозавър. А динозавър е възможно да е демонично нападение. Но просто казах и, че няма смисъл, че самоубийството е смъртен грях и отива директно в ада и други неща. И казах да изгори всичко, да махне всичко, което е да не вярва в ереси и други. Да чете, твърдо да чете Библията и мирния договор и житията на светите и това ще помогне да изгледа в състояние. Но много такива хора има. И още нещо исках да ви кажа. Възможно е тези пневмонии да са осложнени от грип. Защото аз не мога да си представя, че в момента няма грип. Част от тия болести са грип и осложнени. Не е само море. Така че пазете се, внимавайте. Друг, има ли? Кажи, стара Маргарита. Нищо, аз искам, мисля, че добре си го спомням този стих. Първо искам да въздам цялата слава на Господа, на Твореца и Господаря на Вселената, на нашия татко, който е нашия изцелител, универсален лекар. Мисля, че беше в Изход 15.26. Пише, аз съм Господ, който те изцелявам. И аз стоя на този стих. И много стихове има, вие много добре знаете, аз съм си ги извадила в една тетрадка, само стихове за изцеление. Това е, вярваме, и аз искам да ме изцели и тия крака толкова време, тръпнат болки и страшно, и други хора, и ръцете им изтръпват на други хора, казват. Господа ви изцели това и да ви изцели и вас и умовете ви. Слава на живия Бог. Добре, и за страх. Кажи, Владимир. Боли ме кръста на крака, да се помолим Господа ми изцели. Добре. Бойка. Аз искам да предложа една моя партнерка бивша Йонка, която е в болница в момента с коронавирус. Да се молим за нея. Какво предлагаш? Партнерка. Йонка, бивша. Партнерката. Какво е болна? Коронавирус. Коронавирус. И е в болница. И тя ти е квартиранка? Не. Не сега, преди това ви случва. Преди ти е била квартиранка. Да. Добре, ще се молим и за нея. Едно семейство там. Ами добре, да си изправи. Теменуша. И аз се моля за себе си, Бог да ми даде сила, да мога да се справя. Амин.
Благодаря. Аз искам да кажа да благодаря на Бог, че преди една седмица и ни болки стомаха. А ние си молих. Молих се там да бъдат праните на Исус Христос и стерена. И с... казах, Божията слава да мине през мен. Да мине през тебе. И слава на Бога мина ми. Слава на Бога. Амин. Добре. Господи, събрали сме в Твоето свято име и вярваме на Твоите думи, че където двама и трима са събрали в Твоето име, Ти си между нас. Амин. И затова сега предлагаме тия нужди на Твоя народ, който е в утеснение. Изпълнява се Словото, че хората ще бъдат в страх и трепет, че ще има наказание, че ще има пресяване, че Ти ще пресееш и ще очистиш гумното си. Да, Господи. И ще прибереш житото, а плявата ще изгориш в неугасим огън. Да, Господи. И затова, Господи, Те молиме, помилвай ни да не бъдем от плявата, но да се стабилизираме и да се хванеме за Словото Ти. Защото Ти ни предупреждаваш. Защо ме зовете Господи, Господи, не вършите това, което казвам. И сега Ти казваш да се молим за болните. И ние идваме при Теб и Те молим за Иван, който е тежко болен от COVID. Намира се в интензивното. И вяра е още в кома. Ние Те молим за тия души, Господи, помилвай ги. Смили се за тях. Молиме Те, Господи, за сестра Петка от Добрич, която е с двойна бронхопневмония и се намира в болницата. Смили се над нея, Господи. Също Те молиме и за нейния, мисля, че на сестра и син Мирослав, който също е в интензивното. Молиме Ти за родителите на брат Веско и особено майка му. Молиме Ти за брат Васил и цялото семейство на сестра Цецка. Молиме Ти за сестра Галя Шевченко, за майка, която е в болница от бронхопневмония. Молиме Ти, Господи, за Иван, който е близък на сестра Сашка, а също и за нейните деца, да ги опазиш от коронавирус. Моля Те за Соня Костадинова, сестра във вярата и всички, които работят при изборите, да ги опазиш от зарази. Молиме Ти за Алис и Пол, Господи, възстанови силите им и разреши проблема с тоя тромб, да изчезне, да се разтопи, да се разчупи. Молиме Те за една сестра и сина Ти, които са от Стара Загора и са болни от коронавирус. Много повръщат, нямат апетит, имат температура. Сестри, смили се на Те, Господи, и помилвай ги. И цари сестрата Ти от диабета. Молим Ти сега, Господи, за брат Милчо, който вече е по-добре от COVID-а, но го е нападнала паника така. Молим за сестра Красимира и Христо, които и двамата са от коронавирус. Молим Ти за Мария, сестра Мария, майката на Якоб, пълно от двойна бронхопневмония. Господи, благодарим Ти за Момчил, който е по-добре. И са го изписали вече и си от дома, който беше на командно дишане. Молим Ти за Людмила и Цария и тя от коронавирус. Молим Ти за Добринка, 65 годишна от Сливен и Цария от тоя коронавирус. Молим Ти за Стойна, Леля на брат Петър и тя е по-добре, изписана е в къщи си, но молим Ти за пълно изцерение. Молим Ти за Кристиан, молим Ти за детенцето Мартин, не иска да се храни, 3 годишен. Молим Ти за Вяра,
която все още е в кома. Милост за Светослав. Освободи го от наркотиците и от демоничните нападения. Молим и ти за Страх Красимира от Левски Г. Има здравословен проблем. Молим и ти за брат Александър и цари кръвното и за харта. Милост за сестра Цветанка и цари дясното ухо и цари гръбнака и цари ставите и костите. Милост за сестра Христина. Има и получила инсулт, но има и генетични заболявания, има образование, колкото глава на малко дете в утробата си. Стойна от Варна, оперирана е хипофизата. Молим и ти за Бойка, Цветозар и Валентина за сън. Молим и ти за сестра Мария за освобождаване от демонични нападения. Молим и ти за Васил, Мария и Янка от Правет за пълно и царение и спасение на душите. Молим и ти за Вълко, съпругата му и дъщеря му за пълно и царение, намират се в Англия и цари ги, помилвай ги, Господи. Молим и ти за сестра Нора за възстановяване на желязото, хемоглобина и опази от всякаква демонична атака. Милост за брат Минко от Троян и цари краката му. Молим и ти също и за Нора и цари краката и отдолу табаните има проблеми. Сестра Маргарита и цари краката и също отдолу на табаните има болки. Милост за Мариан от Велико Търно. Господи, молим и ти за нашата сестра Вилета, която има турно образование на панкреаса, на главата на панкреаса. Стопи това образование! Душе на рака, княже на болестите, напусти тялото на Вили Стоянов. Вън от тялото и отиви там, където Бог ти определил място. Молим и ти за Александра, дъщеря на Страпогина и цари от депресията. Помилвай я, Господи, смири се над нея. Милост за 12 годишния Никола, болен от детска церебрална пареза. Благослови майка му Мадлена, баща му Никола и сестра му Кристина и опази ги от всякакво зло. Милост за Мартин, за нова работа и задумяване. Милост за брат Кънчо, майка му и брат му. Милост за сестра Ценка, Боримира и синовете. Милост за Динка, Кати и цялото им семейство от Стара Загора, проболедували са всички от коронавирус. Милост за Калинка, пълно възстановяване след COVID-19. Благослови Славяна дъщеря и майка и Славка. Милост за Мирослав и цари тялото и укрепи вярата му. Молим и ти за пълно и царение на сестра Северина и мъжа и Георги и благослови сина им Калоян от Пазарджик. Молим и ти за Милена, пълно от паник, атака. Молим и ти за Десислава от Червен бряг, помилвай я и докарай майка и до спасително покаяние. Пило за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Недерин и семейството му. Молим и ти за Красимир, който е в чужбина, помилвай го и опази го от всяко зло. Молим и ти за брат Йордан и цари краката и Гобром. Милост за брат Николай, Давид, Яков, Мартин, Цветелина и сестра Йонка, другата Цветелина, Ели, Бойка, за задумяване. Молим и те за Теодора и Мариана, неизрящи наши сестри. И цари ги, отвори очите им, Господи. Молим и те за Петрана от Асеновград. И цари гръбнака, и цари пердето на очите. Господи, не знаем и дали
Димитър е жив, 66 годишен, рак на белия дроб. Бяхме се оговорили да отидеме миналата седмица ли беше. Но той е отказал, казал е на съпругата си да не отиваме. Ние те молиме, макар ти си отблизо и отдалече, докосни си до този човек, възстанови го и цери белия му дроб. Молим те за Петър и Нели, имат имотни проблеми, разреши проблемите. Молим те за Марлена, рак на кръвта и цери кръвта и Господи. Милост за Жулията и Христо, болни са от депресия. Милост за Георги. Вече се молихме за него, брат Георги, и сега те молиме да излезне от болницата, да се възстанови, да си гледа семейството. Милост за Велислава, оперирана от апандисит, всичко да мине добре. Милост за Роси Ганева, щитовидната жлеза и страх. Милост за Ели и Антонио. Промисли за работа и цари щитовидната жлеза на Ели. Молим ти за Полина и Димитър. Благослови ги и помилвай ги. Молим те за Етел в САЩ. Господи, помогни на това семейство, на тази жена да зачене и да роди свое чадо. Амин. Господи, смили се над брат Митко, който го е нападнало сега такъв дух на вина, че той е виновен. Сестра Надя да се зарази от коронавирус и тя е преминала вчера. И той счита, че той е виновен за нейната смърт. Ние знаеме, че нищо не става без твоята воля. Но ако наистина е бил немарлив в отношението си, в пазенето на хората около него, подари му спасително покаяние и да се промени за напред да внимава. Защото ти ни предупреждаваш, че ще отговаряме за делата си и за последствията си. Последствията от тях. Сега те молим и души святи, мили от глава на глава, мили от сърце на сърце. И каквито грехове, неправди и беззакония сме извършили чрез кръвта на Господ Исус Христос, изгори ги, очисти ни, освети ни. Господи, разбираме, че цялата планета Земя минава през изпитания. И ти пресяваш житото си. И затова отново те молиме за ония, които са немърливи, които пречат на действието на Святия Дух, които се противат на Божието Слово. Магьосници, антихристи, сатанисти, Господи, доведи ги до покаяние. Предай им телата им на умаломощаване, за да се спасят душите им. Амин. Очисти църквата си. Амин. От антихристи, от сатанисти, от магьосници. Амин. Очисти църквата си. Амин. Молим ти сега, души святи, със твоята сила в името на Господ Исус Христос, и царявай, и премахвай болки в главите, и царявай главите ни, ушите ни, очите ни, ноздрите ни, гърлата ни, белите ни дробове, черните ни дробове, жлъчки, и царявай панкреаси, и царявай стомаси, черва, бъбречи, царявай генитали, царявай простати, царявай щитовидни жлези, царявай кости, царявай стави, царявай жили, мускули, кожа, царявай всяка болка и всяка немощ от твоя народ. Молим те, Господи, смири се над нашия народ и вдигни тоя проклет вирус от страната ни,
и покажи милост към този народ. Амин. Смири се над бедните, над тия, които са отеснени, над самотните. Смири се над отхвърлените. Смири се. Господи, на всички Твои люде, благослови църквата си в България. Моля Те, очисти църквата си от лъже пророци, лъже учители, атеисти, антихристи, които пречат на благовестието. Моля Те, издигай и утвърждавай проповедници, които говорят истината, а ония, които лъжат, ги разкрива, изобличава и отстранява от амвони. Алилуя! Слава да бъде името Ти! Благодарим и Ти, Господи! Благослови домовете ни, освети, очисти домовете ни! Благослови тия, с които се срещаме, които живееме! Моля Те за сестрата Менушка, съпругата на брат Пантелей, и Цария има някакъв проблем, здравословен, и Цария и нея. Алилуя! И Цари, Господи, сестра Мария, и Цари, сестра Лили, благословия, и Цари Бойка, промисли за работа. Амин. На Бойка. Моля Те за любовила, благословия и Цария и помилвая. Амин. Илост, Господи, за сестра Ценка, за Любомила, за синовете, помилвай ги, цари ги, благослови ги, молихме се за Тебе. Мило за християн, който е в беда, Господи, моли се за християн, молим Те за Мартин, промисли за нова работа, за съпруга, вече се молихме за християн. Молим Те, Господи, да ни пазиш по пътищата от пътно транспорт и происшествия, аварии, катастрофи, от настинки, от заболявания, от препавания, от падания, от наранявания. Пази ни, Господи, от сатана, от духа на антихриста, на лъже пророка, пази ни от лъже братия, лъже христи, атеисти, антихристи. Пази църквата си, Господи, от вълци, облечени в овчи кожи, които не щадят стадото. Смири се над нас. Милост за Твоя народ. Господи, бъди с нас и ръководи ни. И ето сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме, Отче святи и правени, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам и днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно благодарим Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и от един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати в Духа Свята Му, и верва Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, припомни Филата, и страда за нас.
Издигам тези дрехи пред Тебе, да ги осветиш с Твоето присъствие. И Те молиме, людите, които ще ги приемат, да бъдат очистени и осветени от Твоята кръв. Пораси ги Твоята кръв и очисти ги от всяка неправда. Подари им спасително покаяние. Та когато тези осветени дрехи отидат върху телата им, да се разпръснат всички болестни и нечисти духове. Духове нечисти, болестни, зли, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ви заповядваме, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Така, може да седите, ако има видения или откровения. Започна с едно име Иван. Да? Иван. Иван, тук е бележка, има да се молим и за Иван. Вижда такъв профил, тук гледам нещо. Обаче вижда само окото така, окото гледа. Иван да очисти очите си. Когато окото е здраво, цялото тяло е здраво. Как гледа? Дали се изкушава и се заболезнява? За вяра в хома. Една стара електрическа ютия. Ютия. Ама не виждам гладеше ли нещо, става готово. Тя е в кома, ама няма как да... Да изглажда неща. Да се изглаждат нещата. Ние трябва да се молим и за тия, които са в кома, Господ да им прости. Защото те няма как да искат прошка, няма как да се измиряват. Господ да им прости, както тия, които беха в кома, дойдоха на себе си и Господ ги изцелява, като... Сина на брат Стефан, но кога? Когато родителите се покаяха, когато изгориха тия нечестиви книги. За сестра Цветанка става и кости. Не беше много ясно, някаква птица видях така върти се. Сестра Цветанка? Да, за кости и стан. Те са доста цветанки. Писта! Някаква птица! Тумор. Панкреас, не запомних името. Кой беше? Вили Стоянов. Вили Стоянов? Виолет. Ама това е учителката ли? Учителката детска. Те сега май няма, ама морски фаб, брат Петре. Морски фаб. Слагат ги там на такива издателни носове в морето. Нещо такова виждам, нещо не е много голямо, морски фаб, но не видях да свети. Еми да се гледа в фара. Който показва правия път, да не се отклонява налево или надясно. Аз ще го кажа, като се обърна. Червен бряг, Десислава ли беше? Десислава. И тук не беше много ясно, но сега какво ви дадеш? Нещо като копия се заби така. Еми, Господ ще порази тия магиоснически духове, където майки се занимава, прави магии на другите. Магиите се връщат върху семейството и тя, и брат, и баща, и всички страдат. Това не могат да го разберат магиосници. Че магиите се връщат на главите и съсипват и децата си, и потомството си, но и баш такъв дух на амбиция, аз ще го докажа, аз ще го оправя, нищо не мога да го правя. Ема що сега си преглеждам там някои работи, и няма що да го крия,
Аз не съм обърнал внимание. Сънувал съм сън, 19-та година, че у нас идва някой човек с черно на метал и черна качулка. И като се е завъртял така, аз съм го дърпнал да го видя, весела. И весела дойде, приплака да влезе до тоалетата. Влезна до тоалетата, отиде си и на друга ден аз се разболя. Разбирате? И затова ви я казвам, да знаете. Не я пускайте на тоалетна. Има тоалетни по ресторантите, по това ще си отиде на тоалета от дома. Да. Е, вижте какво стана се. С Антонец. Два пъти тя живее на две спирки с тролея от неговия апартамент. Два пъти му звали, може ли да отида на тоалета у вас. Два пъти той я пуска. Два пъти и еги сега всичките, какво ставате. Не я обвинявам, не я. Но я обвинявам тя да си ходи у дома на тоалета. А не по апартаментите, може ли на тоалета, може ли на тоалета. Не я пускайте. Не я пускайте. Сега, когато се моля Господ да очисти църквата от лъже пророци, лъже учители, магьосници, антихристи и други, видях, че в някаква църква става голям бой. Ама някои хора така ги бият, че ги свърлиха от църквите навънка. Ще стане нещо. И усетих присъствие и помазание. Господ ще си прати ангелите, и тия нечестивици ще бъдат изсвърлени от църквите. Тия, които се противат на Словото, тия, които искат да налагат собствената си воля или волята на партията, или на който и да е. Или на атеизма, или на масони, или на други. Затова Християн ли беше там с панелките, унищожили панелките, масонските, искаш изцерени, искаш да се ожениш, искаш благословени. А фанелките с масонските знаци ти стоят у дома. Разберете ме, Бог няма да се пазари с вас, ще ви изтреби, ако не си очистите домове. Ще ви изтреби, това ще става. Ето виждате какво става. Когато закъсна тогава, оле какво да правим да изсвърляме. Изсвърляйте сега, докато не сте закъсали. Извърляйте ги. Разберете ли, че нещо е крадено? Не се държте за него. Добре, давай ли там? Депресия, пак името не знам. Баба души има. Да, ама виждам така... Жена е, защото това е имена Огърлица тук. Огърлица. Не виждам никакви знаци, поне някакви такива дънгулки. Огърлица. Тие, които са от тая депресия, да видят опресия или депресия, дали обичат света, защото който обича света, става враг на Бога. Тия огърлици, тия украшения, тия разголвания на краката, тия дрехи, опънати по петрото, тъй панталони да са, които се правят с цел да съблазняват, Бог не види ли? Бог не вижда ли намерения? Пак го повтарам, да го чуете още един път. Преди години беше, когато беше модата на мини жупа, всяка жена, която разголва колената и бедрата си в църквата, ще бъде наказана. Всяка без изключение. Не може ли в църквата да си разголваш бедрата? За какво ги разголваш? Защо? За да съблазниш някой мъж. Ама не, аз и сега. Той е Джон, какъв беше? Бибия. Бибия. Не е важно, вика. Жената може да е с разголени крака, ама сърцето и да е чисто. Аз не вярвам, че една жена, като дойде с разголени крака, сърцето е чисто. Ели
се е разголела. Искам да ви кажа какво се случи преди години. Бех командирован в Бургас и отидахме с моя колега на морето, на плажа там, на морския плаж. И по едно време дойдоха едно семейство с едно дете и тая жената се съблече без сутиен, то кръста гол. И се буфна там, почна да плува. Сега това си е техна работа, нали? Има и еби плащ, където са съвършено го. Важно е кой са, какви очи ги гледа. И изведнъж тя почна да пищи и вика, къде ми е детето? Къде ми е детето? И те долетеха тия спасителите, пърлиха се, почнаха да го търсят, детето го няма никъде. И може би на половин километър на юг, беше това на юг, намериха детето удавено. Колко бързо я постигна, толкова и няма сутиен да си сложи. Какво ще показва това? Какво показва това? Аз съм свидетел, сега си сеща, ви сега святи дух ме подсеща. И пищи там, тършна се на това гола, пищи на пясъка, детето ми донеса и го удавя. Ето ти. Ето ти резултат. Защото греховете на родителите отиват върху децата. Греховете на децата отиват върху родителите. Запомнете го това. Отиват върху родителите, помнете или. Или. Не само или. Цялото му потомство ще умира в средна възраст, защото не озаптяваше синовете си там, блудстваха около жертвени. И затова, ако твоите родители не са добре, помисли ти къде си. Ако децата ти не са добре, помисли къде ходиш ти. Какви са ти пътищата и тук където четах. Ние ще се скриеме и никой няма да разбере и няма да ни види. И продължава, нали, пророка. Какво безразсъдство да си въобразявате, че никой не ви вижда. Ама всичко се вижда, всичко е голо и открито. Това е истина. Давай добра. За чого? Само че имената на... За детенце искат. Чакат детенце да си имат. В Америка. В Америка, да. Ето. В Америка е една малка. Нива. Нива, каза ми се, че е житна, но имаше една част още е зелена. Не е озрел още. Ще стане, но още не е времето за детенце. Сигурно ще стане. Нали тази жена се обади по телефона, говорихме с още и не, по телефона. Тя е дъщеря на българка, която отишла в и сега точно на Рождество Христово, майка ѝ е починала, точно на 25 декември. И тя е живяла такъв някакъв стрес. И се молихме. С нощи тя изповяда някакви грехове пред мен по телефона. Молихме се усърдно за нея. Вярвам, че Господ ще ги надари с детенци. Ние сме свидетели, а лекарите са на друго мнение. Обаче лекарите, вие знаете, че на сестра Елия беха казали 0% забременява. Но Господ ѝ е открил, че тя е имала някакво наследствено обременяване, което трябва да бъде разчупено. И затова ние с още правихме това разчупане. Родители, прародители. Интересно е това, че за убийство пише в Стария Завет до 4 поколения. А за прелюбодейство и блудство до 10 поколения. Разбирате ли защо Бог държи на чистотата на брачните отношения и между, чистотата между мъжете? До 10 поколения се наказват децата на блудниците и прелюбодейците. За да могат да се свестят и да се опомнят. И затова я карах, не знаеме, тя не знае. Дали? Те са
Куличев, Димитър Куличев ги е изчислил 32 души само до четвърто, а до десето сигурно са 320 души. И един от тех, ако е бил такъв развратник, проклятието върви в целия род. Давай до там. Когато гонеше, молиш, изгори, очисти, освети, дойде благодат. Така, имаше благодат. И за църквата, като спомена, пак не беше много, за момент. Има различни пчелни коши. Обаче един от тия, които дедо ми имаше благопрости, двускатен, да. И той е точно под триъгълника, има една дупчица, така че отдолу му викат прелка, като влиза, да се образува като вентилация. Но тук на кошера тази дупка беше доста голяма. Това виждам за църквата. Това за кое беше? За църквата, като спомена. Това за църквата. Е, църквата са като пчели, обаче влизат вътре и такива... И там на тази дупка слагаха една мрежичка, да не ми влизат разни работи. А, да не влизат... А, това не го виждам. Търте. Не, търте ти си, сте си вътре. Да не влизат уси, брат Петър, уси. Уси, уси. Уси, уси. Та за пол, който вече се оправя, значи виждам един мъж, аз не го познавам, не знам как изглежда, но виждам един мъж, който помпа гума с ръчна помпа. Гумата е така легнала и той е помпа. Той е помпа. Явно почва да има сили, не знам. За безсънието. Ами, лекарството е единствено. Четене на Божието Слово, изповед, пост и молитва. Защото явно при безсъние Бог те оставя да си помислиш какво си направил. И ако се помолиш, той ще ти даде да си изповядаш. За Виолета, която е със рак на панкреаса, виждам един скорпион, който бързо върви. Скорпиона, някои от скорпионите са отровни. Така че... За Северина... Значи виждам милосердна сестра за нея. Милосердна сестра. Има нужда от грижи. Да. Понеже за много проблеми и за много хора се моли, и за общи, и за частни проблеми, така ми се припомня Псалом 22, който е много подходящ, хората да си го четат и да се насърчават. За всички антихристи, врачки, баячки, магиосници и всякакви други да бъдат изметени от църквата, точно това, което ти го имаш, че ще бъдат отделени козите от овците. За теменушка, за изцерение, аз и го казах, значи виждаме облечена в облекло, което е комбинация между облекло на милосердна сестра и монахиня. Но в горната част, по-голямата част от облеклото е чисто бяло. И за тебе, брат Петре, сутринта така изведнъж ми светна едно видение, един пътнически самолет лети за тебе. Явно доста хора се молят и молитвите отиват към Бога. Ами, дай Боже, преди много години аз се намирах в Египет 72-а година и сънувах сън, че вървам през по един селски път, така през ниви, и срещам една жена, която пада на път и почва да пищи и казва, не мога да го преживея. Нема да мога да го преживея. Аз си помислих, че има някаква бъбреча криза или нещо. Има някакъв такъв проблем. Това беше сега. И събудих се, разсъждавах, викам, Господи, коя е тая жена? И заспивам.
И се рувам, че съм написал писмо и съм го сложил така на ъгъла на масата. И отгоре пише СССР. СССР, нали? Да. Баладински район. Село Колоколцовка. Надежда Сударова. Написах го писмото и го послах от Египет. И като се прибирам след 4 месеца, на вратата ми една бележка. Яви се веднага в районното управление на МВР. И аз отивам там и викам. Абе, коя е тази Надежда Сударова? Аз съм забравял. Викам, не знам. Е, как не знаеш? По морето ли я намери тая Русиня? И ми дава едно писмо. А в писмото пише до министъра на вътрешните работи на Народна република България. Моля ви се, свържете ме с лицето Петър Иванов Белев. Аз съм директорка на средно училище. Член на КПСС. Толкова. И той вика. Абе, шо не се разберете, бе? Ще занимава тази Русина, вика, министъра на вътрешните работи, да те търси, бе, и да те... И аз си се... Обади се там, разберете се. Обадих се и тя ми пише. Вашето писмо пристигна, но най-напред пише. Аз имах един-единствен приятел. Не знам как се казваше. Володя ли беше. И се ожениха. Имахме прекрасен живот. Много се обичах. Имахме много приятели. Но, когато пристигна вашето писмо, в същия ден стана трагедията. Моя мъж се удави в реката Дон. Моя мъж се удави в реката Дон. И от тогава започна трагедия. И аз мисля, че няма да мога да го преживя. Няма да мога да... А аз си пиша. Има Господ, който ще те утеши, ако са ти болни бъбреците. Нали, аз си пиша съня. Тършка се там, на това и пиште. Ако това, ако онова. И сега, нали, тя ви писма, как е възможно, аз си пиша, нали, писах, аз съм християнин. Вярвам, Бога пропада. Как е възможно в 20 век един интелигентен, образован човек да вярва в Бога? А тя е, нали, директорка на средно школа ли беше там на Русия. Как е възможно? Еми, възможно е. Обаче, за тази жена някой се е молил. Или майка, или баба, или някой. И Бог има план с нея. И вижте какво става. А аз след това сънувам, че такива някакви от КГБ военни формирования без пагони викат, ние ще оправим тебе. Ние ще ти дадем да се разбереш с това писмо, ще си намериш, ти си намерил майстор, ще си намериш майстор. Заканват ми се там от КГБ, ти съм писал това писмо. Бог е знал, че това нещо ще стане. И предварително ми дава този сън да напиша това писмо. Но, понеже ставаше дума за самолета, сънувам, че църквата ще се товариме и ще пътуваме за небето. Един грамаден самолет е спрял на кръстовището на Красно село и всички се товарят. И вече почти всички се казваме и виждаме една жена, че търчи с две момчета и вика, чакайте, чакайте, чакайте. И аз ви, коя си ти? Надежда Сударова. И аз казвам на пилот, и чакайте малко.
И аз вярвам, че тая жена заедно с двамата синове, тия сирачета, ще повярва, макар че е КПСС, макар че как е възможно интелигентен човек да вярва в Бога. Еми възможно е, възможно е. Те горките, горките руснаци са скрили библиите от тях и... Но какво прави Господ? Можеш ли да го промениш? Аз си го направих. Аз от Египет не убих мъже. Го накарах да се върли, да се къпе в реката долу. Но той знае всичко. Няма такава катастрофа, която Господ на планетата да не знае. Няма такова връбче, което да е паднало без Господ да знае. Но тогава, каквото и да става, каквото и да става, не взимайте, моля ви се, не взимайте страни, защото грешиме. Грешиме. Дали казвах и за журналиста, той е Цветков. Много скоро преди това го видях по телевизията, се присмива с Господ. Ха-ха, Господ нещо. Знае ли Господ, че се случи с него това? Знае. Ама Господ можеше ли да го предотвратя? Можеше. Ма защо не го? Ама не знам. Не знам защо. Затова не съдете никога. Станало е. Защо е станало? Не знам, Господ знае. Един мой роднина, далечен роднина, неговата баба и моя дядо са брат и сестра. Не е чак много далечен, ама ние не се познавахме в тази села. И неговия син, като стана на 18 или да, някъде 20 години, катастрофира с лека кола и загина. И аз там са се събрали хората пред църквата и викам, ей, той е младеж бе, какво стана бе, как стана бе? И там клисарката, баба Куна, вика, ела, ела, тук седи при мен да ти кажа, каква е историята. Кажи, баба Куна. Неговия баща на 9 септември, неговия баща беше милиционер. И около 9 септември, след 9 септември, по изборите, нали, се скарва с един младеж, който е бил застъпник на земеделци или на майче на земеделците беше. Скарват се и оня младеж по сегата го удари, тоя, милиционера лега на земята и онзи, както е над него, вади пистолета и го застрелва в сърцето. Оня младеж беше на 18 години. Сега сина му е на 18 години. Разбираш ли какво ти говоря? Това ми говори клисарката в църквата отдолу към. Така че Господ казва тук в Исаия, ще извада всичката кръв, пролята на земята, всичката кръв и ще отмъстя за всяка капка кръв. Какво каза Исус на фарисеите? От кръвта на Авел до кръвта на Захария, предполага се, че Захария е бащата на Йоан Кръстител, когато вие убихте, всичката праведна кръв ще бъде изискана от това поколение. Изиска ли е Господ от това поколение? Точно това поколение след 70 години Йерусалим беше унищожен, 1 000 000 евреи загинали. Йосиф Лави твърди, че около 200 хиляди, около 2000 ли, да не сгреша сега, или 200 хиляди са били разпънати на кръст. Цялата гора е била изсечена, това е Йерусалим отгоре на един хълм, гората около него е била изсечена и всичко е правено на кръста и всички тия дето са викали, разпни го, разпни го, всички са отишли на кръста. Защото Исус казва, ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролята. Така, така че той е самолет, предполагам, че сме ние църквата. Да. Обаче вече летим, така че не знам дали, дали вече пътуваме. Да не ни отвесе Господ много бързо. Да. За Гошо имам още нещо. Това е, че тази болест му е като изпитание
но и да си почине. Да кое? Си почине от натоварването, защото аз като го гледах как работи, той просто е много натоварен. Така че и пътува много и въобще. За Георги ли? Да, и Георги на Теменовски. Георги, да. Искам да ви насърча. По БНТ 1 от 4 часа и сега по това време има предаването Религията днес. То може да се гледа и в сайта на БНТ, в архива. Освен това има предаване Иконостас по нова телевизия, което е твърде рано, в неделя рано сутрин, 6 часа и половина мисля, че беше. Освен това има в 6 часа вечерта в неделя едно предаване Домът на вярата, това е пак по БНТ 1. Има и такава служба по БНТ 2 от 9 часа сутринта в неделя. Пълна служба се отслужва, може да се гледа по телевизията. Това са християнски предавания, които може да ви насърчат. Имат сайтове тия телевизии, така че в архивата могат да се гледат пропуснати предавания. Благодарим на Бога, че все пак има предавания. Да, има. Благовест Белев с неговата българска християнска телевизия от Пловдив. Каква беше там? Православната телевизия. Който търси, ще намери. Благодарим, че все пак се проповядва. Има разлика, защото някои хора казват, няма разлика, както беше преди промените, така и сега. Не е така. Не е така, защото ето нас сега не ни гонат. Нали? Гонат ли? А тогава даже се, тук като почнахме да се събираме, направихме едно събрание, и поканихме хора от всички деноминации, баптисти, методисти, конгрешани, адвентисти, дойдоха двама адвентисти, пастирите отказах, православни, католици, ето тук си събрах. И това, което аз съм изживял тогава, значи народа, тук като започнахме да се молиме, народа викаше алилуя, ама такава сила и такова помазание, че това алилуя вървеше е така, в кръг. Това натам салона беше чакто и онова помещение. Алилуя! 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 И ме извика пастера на църквата, Козовайски. Абе, какво сте правили вие там, бе? Какво е това, бе? Абе, ти знаеш ли, вика, че за да стане едно събрание на единната организация, си иска разрешение от квартални. Ти искали и разрешение от кварталния да правите такова събрание. Бехме с брат Цецо и той Вилички вика, нали, като говореше малко, запъваше и казва, ако апостол Павел искал разрешение от кварталните, не беше да дойде Евангелието до нас. Ма не може така, не може така. Но стана така, че много скоро след тая среща, на вратата там ме спре Пенка Бозовайска, съпругата на пастира, и казва, брат Петре, тук е един човек, една жена плаче, може ли да й обърнем малко внимание? Кажи ми, сестро, какво има? Абе, сина ми умира, аз съм вдовица, имам един син. Моля ви се, може ли да дойдете да се помолите за него? Ма викам, ще дойде ми, ама от кой е болен? Като дойдете ще видим. Отиваме там, той лежи, не може да мърне, закарали са го Пирогов и са го върнали и са казали, ще идва една жена да ти бие морфин, тук една сестра, и след 3 месеца ела да те оперира. Толкова живот съм удал. Но ние като се помолихме за този човек, той се развика, огън се запали в коремната, огън, гори! И му казвам, ставай! Ма не мога да стана, аз не мога да мърна. Ставай. А той казва, лежи така, вика, ако така кажа, тук вътре всичко се къса от Бога. Е, кажи не, кажи не бой се. Казат, а, то не ме боли се. Абе, ставай, бе.
стана, изправи се, наведи се напред, на десна, лево. Майка му колеричала във ъгъла, срещнаха се, тя скочи, майко, нищо не ме боли. Като сега си спомням лицето й, ето като течат сълзи, като вадички, от радост. И тя беше изготвила ориз, пиле с ориз, сложи ги на масата, а те му казали само течности и пюрета, нищо друго. Защото не може да яде, нали, рак, помах. Майко, тай ми на мен е опил и той е туризм. И той човек оздравя. Тогава пастиш от Зовайски до Детюк, на нашите събрани. И казва, ако дойде кричионер и ви каже, нямате право да се събирате или нещо иска да ви смущава, ще му каже, господин офицер, или миличелен, нямате право да се бъркате в молитвеното ни събрание. Е, там е канцеларията, идете и се разправите с пастир. Този човек, който го беше страх, че ще ни арестуват милиционерите, сега изведнъж стана смел и силен, защото видя какво прави Господ. И ние се чудихме 3 години как ни търпя държавна сигурност тук. Как ни търпя ние да се молим? И накрая, естествено, са видяха ни, извикаме майор Николов, ние нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да оздравяват, обаче има доноси против вас от едни и други пастири, които не са от Конгрешанската църква. И аз му казвам, аз знам кои са, кои са. От 50-та църква. Нека ми чуят сега. Те са се преминали, те си отидаха. Те са го направили. Пастирите, фарисеите, те са направили доноса. Не са го направили милиарите. А аз откъде знам? Сънувах сън, че главният специалист от комитета по вероизповедание го извикаха в канцеларията на Бачо Киро и му казаха, Петър Велев да престане там да събира хората. Той иска да ни вземе пасовите, да им взема пасовите на те. И той отиде в Пето районно, при началника на Пето районно, а Пето районно ми е пък съученик на мене, Никола Ангелов се казваше, и Никола Ангелов се обадил в Държавна сигурност, забранете тия събрани. И как ги забраниха, като караха Димитър Куличев и Христо Куличев в затвора, мен ме предупредиха, че са ми приготвили 7 години затвор, тровиха ме, трепаха ме, какво стана и така нататък. И какво? Как ни търпяха 3 години? Бог е допуснал. Има разлика от тогава и от сега. Пак има доросли. И тогава е имал, и сега има. Аз ви разказах, че миналия път, ама тук или долу го разказах, иди кажи на Добри Джуров да не се качва на самолет. Как ще идам при Добри Джуров? Къде да отидам? Иди при Толешко. Отидах при Толешко, говорихме, иди при патриарха. Отивам при патриарха, не ме пускат при патриарха. Както и да е. Но, Толешко какво ви казва? Добри Джуров и патриарх Максим са били ученици в семинари. И са ги наклеветили, че те са ремсисти. Идва да ги арестува. Какво искам да ви кажа? Преди 9 септември е имало доносници. Наклеветили са Добри Джуров и патриарха, че са членове на РЕМ. И след 9 септември има доносници. И сега има доносници. И сега има. Те си отговарят. Но това, което сега, когато се молих, видех, че дойдоха едни яки мъже и като очаха да ги пият и ги свърлиха от църквата. Ще си отидат доносниците и ще дойдат шамарите и ще се чудят. Аз съжалявам, че тук сбърках думата тази сестра Мария. Сънувах сън на 9 май. На 9 май, че в оная църква 10 души информатори им дават
по един пакет подаръци. И един полковник от Държавна сигурност им казва: благодариме ви за вашата помощ в борбата с буржуазните остатъци в съзнанието на хората. И аз тия хора ги познавам, нали, тия 10-те информатори и доносници. И отидах при първи и му казвам: така и така, престари, престари, защото ще пострадаш. А пък след като свърши, полковник им даде подаръците, на авона се качи един мъж и каза: тие, които получиха подаръци днес на 9 май, добре да ги запомнят, защото в съдния ден ще им бъде припомнено колко ефтино са продали душите си. Колко ефтино са продали душите си. И след промените се оказа, че са им дали на мъжете по един плат за панталон, на жените плат за рокля. За един панталон, за една рокля да си продадеш душите. И аз отидах при един от тия информатори и му казвам: така и така, така и така. И той казва: смути се много, обаче казва: това не е вярно. Няколко дни след тая декларация си загина сина му. Няколко дни след тая декларация направи Святия Дух лъжец, сина му загина. Отидах при, само че тя се казваше Ана, а аз казах Мария Арменката, тя се казваше Ани Арменката и може би тая сестра помисли, че за нея става дума. И казвам: сестра Ани, ти беше от тия борци против буржуазните остатъци в съзнанието на хората. Получи ли един подарък? И тя: ау, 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 брат Петре, ау. Викам: нема какво ау. Казваш им: не мога повече да бъда информаторка, и край, хвърли им там подарък. Хвърли им подаръка. Ау, ау. Какво искам да ви кажа? Преди 9 септември е имало информатори, след 9 е имало информатори и сега има. И сега има информатори. И внимавайте да не продадете душите си. Да не продадете душите си за нищо. Сега предлагам, сега ще се помолиме. Сънувах сън, нали, за брат Тодор Патриков. Вчера разговаря с, казах ви, с Иван Костов. Иван Костов е с опашка, не знам, така дълга опашка, вързал е тук косата отзад. И аз отивам при него и го питам: Мартин Димитров ще се яви там на изборите от някаква партия на независими. А Иван Костов казва: няма такава партия. Няма партийни членове и партийни, нали, които да са независими. Всички до един сме зависими. Няма партия, няма партия, която да е независима. Независима партия. Коя е тази партия на независими? Няма такава партия. И тогава пред нас дойде една Волга. Хубава зелена Волга. Брат Патриков се качи на Волгата, а Иван Костов до него и ми казва на мене: качвай се. И аз, нали, много от левата страна, много малка вратата, минах от десната и като влезнах в Волгата, изведнъж настана мрак. Настана мрак. Какво означава това? Петре, не се занимавай с политика. Това означава. Тъмнина. Но искам и друго да ви кажа. Поминалия път или миналия път, когато идвахме тук, аз сънувах сън, че сме с... Мисля, че ви го казах, с Жоро. Сме в една... в колата му. И се намираме, ако не се лъжа, на Красно село. И там е спряла една кола и там има е такива бутилки. И Жоро ми казва: дай ми две бутилки вода. И аз вземах там от колата, дадох им колата и като ми ги дадох, вътре стана мрак, тъмнина. Нали, за нашия Жоро, който е в
в света, нали, от инсулт. Да се молиме за Иван Костов и за брат Тодор. Като влезнах вътре, във Волгата, мрак. Като отидете и се занимавате с политика, мрак. Не се занимавайте. Поне вие, па сега брат Тодор, да, ако иска да става, нали, президент или министър-председател, да се кандидатира, има дума. Но това виждам, това казвам. И тогава брат Георги вика, какво означава този мрак? Не знам. Не знам, тъмнина. Има нещо, което трябва да се очисти в него. И сега пътувахме с Теменушка, тя ми разказа някои неща, той се дразни от някои неща. Чете там разни баптистски пастири, удушевява се от той, от оня. Каквото и да четете, каквото и да слушате, четете си Евангелието. Там е сила, там е истина. Четете си Новия Завет, четете и Стария Завет, четете Библията. Тия книги, странични, аз не съм ги писал, Димитър Куличев ли, някой друг ли, ние сме човеци. И може да допуснем грешки. Четете си Новия Завет. В тия думи на Исус има сила. Но сега да се помолим за Иван Костов и за брат Тодор Патриков, да ги опази Господ, да не им скалъпа, тая Волга не ми харесва. Дето е зелената Волга, ще берат ядове нещо. Зеленият цвет, така съм чувал, означава ядове. Имаш ли да ни кажеш нещо? Да, един сън. А? Един сън. Да, кажи го. Вижте, това са предупреждения, това не е моето негативно отношение към... Кажи, брат. Сънувах, че сме в една стая с президента. Да. И аз съм отворил Библията и му чета от Евангелие. И му прочетах доста стихове. И му казвам, виж какво пише, какво казва Господ. Той се обърна към мене, погледна ме, посочи Библията и каза, ти на тия ли глупости вярваш? Чухте ли? Да. А брат Петко, брат Петко от Англия, брат Петко, ми се обажда и вика, кажи на хората да гласуват за президента. И Господ ни отговаря чрез този сън, на тия глупост не вярваш. Ама той е военен, той е специалист. Ето, той е специалист, считам, че Библията са глупост. Добър пилот, ама лош президент. А? Добър пилот, ама да си гледат само... Добър пилот. Да не го похулиме. Моля? Взете се да не го похулите. Не го хулиме. Все пак е той президент на България, не го хулиме. Внимавайте, защото един там, кой беше народ събрали, вика, е, той е, вика, шофьор на самолет. Е, шофьор на самолет, аз съм също шофьор, ама не мога да карам самолет. Нали, ако ми дадат един самолет, нито ще мога да излета, нито ще лета, нито пак закацане и дума да не става. Нали, трябва да се обучи човек. Сега, които са му заслугите, са заслуги. Но Господ ни отговаря, понеже брат Петко ни агитира, че той е най-добрия за, нали, президент. Господ ни отговаря с този син, сън, какъв човек е той. Чита, че Библията са глупост. Но аз познавам, той почина. Приятел ми беше един генерал, Димитър Димитров, беше началник на Доброславци отделението. И аз повярвах от неговата Библия. Неговата Библия. Генерал Димитров имаше Библия. И когато отидах с брат му отех, видех на една етажерка, една дебела книга, беха се събрали много хора и казвам, можете ли да ми дадете, те вътре бърбореха, нещо е било празник. Можете ли да ми дадете тая книга да я прочета и настана, че ли падна бомба. Млъкнаха всички и мълчат.
Абе, хора, може ли ми дадете тази книга да я прочета? Те мълчат. Абе, ще ми я дадете ли тази книга да я прочета? И тогава майка му ми каза, е, щом те е сърце потеклило, вземи я да я прочетеш. Аз я взимам, отварям Библия на Димитър Георгиев Димитров, ученик от 5-ти гимназиален клас на първа, на 5-та мъжка гимназия. Той генерал си е имал Библия, която е бил, нали, ученик в 5-та мъжка гимназия. И тая Библия беше в неговия дом. Аз се вземах и започнах да чета. И от тогава, нали, натам тръгнах. Така че може и той да е баща му или майка му да са били вярващи. Но това откровение ние трябва да се съобразяваме с тим. Трябва да се съобразяваме. Ти е ли глупости вярваш? Аз вярвам, че той е сънил. Ама може и дявола да дава сънища? Може. Може, обаче аз вярвам, че Господ дава сънища. Но да не го похулим, дето ви хисирчо, да почнем да му се присмиваме. Да. Той е президент. Бог е допуснал. Защо? Не знам. Той, Господ, го е допуснал. Защото народа си го е избрал. Добре. Да върши. Да се изправим и да. Ама нещо искаш да кажеш, брат. Те неща, брат Васко е по-добре. Кой? Брат Васил, дойно. А, Васил е по-добре. Той е в болница, но е по-добре. Обаче Тони нещо има проблем, да но не се е заразил. А това е един телефон от брат Павел. Вълчев ли се казва? На Теодора. Да, може би в дружба живеел този човек. Някой е бил без телефон и той го дава да се използва. А, на кой ще го даде? На Касимира от Левски гъм. Ама кой? Дай го на Марс. Аз няма да ходя там. Тя вече има телефон. Ето, ето на сестрата. Тя вече има телефон. Е, добре, виж, ако ще го върне, ще му го върне. Дай, дай го, дай го. Тя вече има, така ли? Да. Е, нищо, те па, нека има там. Като има друг некой да търси, ще да знаем къде има телефон. Ами да се изправи и да примърши. Господи, молим ти сега за брат Тодор Патриков. Молим ти, попази него, попази неговите роднини. Молим ти за Иван Костов. Да не би тая Волга нещо да е атака от противника, когато той беше министър-председател. Аз изпомням, че той не разреши на руснаците коридор да минават през България и да помагат на сърбите във войната. И е възможно да са го намразили или да му кроят някакъв капан. Затова те моля да ги опазиш от всякаква тъмнина. Амин. Да ги опазиш от всякакво зло. Амин. Защото когато ти опазиш, ще бъде опазен. Който и да се опочи срещу тях, ако ти ги пазиш, ще бъдат опазени. Опази ги от тъмнината. Опази ги от тъмнината на политиката. Опази ни и нас, да не ни изложат. Молим те, Господи, за сестра Петка отново те молим. За нейния племенник отново те молиме и цари го, за всички болни от коронавирус, наши брати и сестри, и цари ги и помилвай ги. Смили се за тях, Господи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чедата ви, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. В цялата ни страна, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин.